И здравейте YouTube, аз съм Мистер Снипекс. Това е пореден епизод, но това е информативно клипче, в което ще ви обясня няколко работи. Първо направихме си нещо като SMS системка. Второ, продаваме игри, модове, стимове и различни игри. Четвърто, ще ви оставя в описанието Skype за връзка, ако искате да се поръчате нещо, и мод или Steam, но имам доста поръчки, така че може да не стане. Най-много ако пратите поканата да бъде приета на следващия ден, до 4 или на същия ден, така че гледайте, може да сме приели, пък и когато ни добавите, просто напишете какво искате и ще отговорим дали имаме точната бройка, дали ще можем да се вземем веднага и колко ще струва. И да, за Skype ще ви го кажа: game.bg1 в описанието. И довиждане.